Учим малайски. Тема на урока – действия при готвене. Sediakan. Приготвям. Masak. Готвя. Potong. Режа. Cincang. Накълцвам. Hiris. Нарязвам на филийки. Kupas. Беля. Basuh. Мия. Bilas. Изплаквам. Keringkan. Подсушавам. Rebus. Варя. Goreng. Пържа. Bakar. Пека. Panggang. Пека на грил. Kukus. Готвя на пара. Kacau. Разбърквам. Campur. Смесвам. Tuang. Наливам. Tambah. Добавям. Panaskan. Загрявам. Sejukkan. Охлаждам. Hidangkan. Сервирам. Rasa. Опитвам. Perasakan. Овкусявам. Toskan. Отцеждам. Tutup. Покривам. Tutup. Tambah. Goreng. Искате ли да запомните тези думи завинаги? Отидете на firstchelson.com и тренирайте тази и хиляди други колоди напълно безплатно. Връзка в описанието.